Хайде да си направим панирано пиле, без пържене и без добавена мазнина. Сочно и вкусно. Отстранявам кожата на пилешкото месо, за да се намалят мазнините. Смесвам кисело мляко с подправки и горчица. Разбърква се добре и в така получената марината се овалва месото. Разбърква се добре, повива се с фолио и се оставя в хладилника за една нощ. За панирането се разбиват 2 яйца, ножница и няколко супени лъжици брашно. Панираните пилешки мръвки се подреждат в тавичка с плана с хартия за печене. Пекат се в загрята на 210 градуса фурна за 30-40 минути. Приятен апетит!